Днес ще говорим как да използваме Tefal Excel Air Fryer. Първа стъпка, натискаме основния бутон, който включва целия Air Fryer. Той е нагласен автоматично да загрява 15 минути 180 градуса. Веднъж след като минат тези 15 минути, той автоматично ще се изключи. Нека да поговорим как да го използваме. С този бутон избираме коя настройка искаме. Пържени картофки, пиленце, риба, нека да кажем пилешко. Натискате старт бутона и той автоматично е нагласено, настройката на пилето е за 20 минути на 200 градуса. Ако искате да промените тази настройка, можете като промените от тук температурата, можете да нагласите по-надолу или по-нагоре. Също така може да промените времето на готвене. Ако не искате да е 20 минути, искате да е по-малко, с този бутон намаляте времето, с този увеличавате за колко време ще се готви. Ако решите, че сте забравили нещо или искате да добавите повече храна, вземате и дърпате дръжката и изваждате тази част на Air Fryer. Добавяте каквото искате да добавяте и най-хубавото нещо е, че когато върнете обратно дръжката, той автоматично започва да работи. Вие не трябва нищо да променяте и след желаното от вас време той ще спре да готви. Аз лично не препоръчвам използване на спрейове в Air Fryer. Ако искате, примерно, пилешкото ви да има олио в него, предварително слагате пиленцето с каквито подправки искате, овалвате го в олио и след това го слагате вътре в Air Fryer. Как да го чистим? Нека да поговорим за това. Може да използвате салфетка, вземате и го почиствате хубаво. Но не само тази част, но трябва и отдолу да го почистите. Това е много важно, защото тук се събира всякаква мазнина от всичко, което готвите. Пилешко, всякакъв вид мазнина се събира тук. Трябва хубаво да се почисти и след това да се върне това обратно, тази решетка. И Air Fryer е готов за употреба. Пак да кажем основните настройки. От тук се включва и изключва. Веднъж като го изключите, когато го включите, трябва наново да селектирате желаната от вас настройка, защото той, в момента в който го изключите, никаква настройка не работи за него повече. Дори да сте го използвали, да кажем, на кексчета и сте започнали процеса, настройката е 30 минути на 160 градуса за кексчета, но ако без да искате натиснете този бутон, тази настройка автоматично вече е забравена от Air Fryer, когато го включите наново. Ако имате някакви въпроси, не се притеснявайте, аз ще ви отговоря и не забравяйте да се включите към моя канал отново. Чао за сега!